Здравейте, колеги! Ще започнем малко неочаквано, представяйки нашия клип от събирането на подписите от преди един месец. Благодарим на всичките 4799 души, които ни подкрепиха, и благодарим на ФСБ за това, че ни предоставиха музиката за този клип. Ние сме инициативния комитет "Гласувай без граници", представляван от Мануела Малева. Ние сме 42 души, обединени от една обща визия за развитието на нашата страна. За това ще поканим Димитър Кръстев да разкаже по-подробно. 42 души създават инициативен комитет, обединен около идеята за това, че сме едно. Едно сме, защото много от нас или са живели, или живеят зад границите на България, и всеки един от нас има правото да гласува в подобно и по удобен начин за себе си, в подобно за него време. Обединени сме около тази идея, защото има множество хора, които нямат тази физическа възможност, и ние вярваме, че е абсолютно задължително да я има като опция за всеки един от нас. Как събрахме подписите е много интересно. Видяхте едно кратко видео, което го представя. Ние се обединихме и в множество градове. Част от нас събираха във Варна, част от нас в Пловдив, както видяхте, и по различни краища на света. Успехът е на лице. 4799 подписа бяха одобрени от ЦИК. Това е много голяма гражданска подкрепа. За нас всичко беше лице в лице. Всеки един от подписалите се срещна с член от инициативния комитет, изрази притесненията си, радостите си от тази възможност. Много е важно да гласуваме на 25 октомври. Нашия инициативен комитет застава с позиция "да" на електронното гласуване. Дали може да покажем? Да, всички вие получихте инфографиката, която в момента е представена на екрана. Ние получихме разрешителни в 11 града да събираме подписи. Това са София, Перник, Кюстендил, Пловдив, Стара Загора, Велико Търново, Сливен, Добрич, Варна, Бургас и Черноморец. Събирали сме и в други населени места, общо са 180, но няма как да ги говорим всичките, ще ги видите написани. Събирали
в Швейцария, Великобритания и Белгия, като, както Искрен каза, всички подписи на нашите поддръжници са били поставени в присъствието на члена на инициативния комитет. Що се отнася до възрастовите групи, за нас е много радостно, че най-голям дял от подписалите подписката имат младите хора, 18-29 години, това са 33%, следвани от следващата по групи, по възраст 30-39%, с години с 32%, възрастова група 40 до 49 години е с 18% и от 50 години нагоре също са 18%. Това е едно за нас много добро разпределение и ни дава надежда да можем да очакваме много силна подкрепа на референдума. Информационната кампания стартира днес. Ние сме единственият инициативен комитет, който днес имаше клипове и в Националното радио, и в Националната телевизия. Други такива няма. Нещото, което нас ни събра, е интернет, което е в основата на въпроса, който ще бъде зададен на референдума. Дистанционно означава по този начин. Ние вярваме, че след като успяхме да свършим толкова много работа за толкова кратко време, обединени чрез новата медия или новата мрежа, няма значение, вярваме и в бъдещето, и то доброто бъдеще на електронния вод. Смятаме, че това е правилният път за нашата страна. Бих искал да кажа, че всеки един от нас е доброволец и всеки един от нас отделя от собственото си време и ресурси, за да съберем подписите, за да промотираме защо електронният вод е нещо съвършено стандартно и нормално за общество, което е толкова добре развито. Като резултат от това имаме нужда от дарения и от помощ от широката публика. От всички, които искат да ни помогнат, можете да го направите, след като се запознаете и обстойно с нашата веб страница, която е referendum2015.bg. След малко ще излучим и клипа, с който влязахме в медиите днес, но бих искал да ви прочета едни 10 точки, които за нас залегнаха в основата на нещото, което ни обедини и което ще изтъкне предимствата и ползите от електронното гласуване. Лесно, бързо и достъпно от всяка точка, както в България, така и по света. Значи тук влизат всички хора с инвалиди и прочие, които им е трудно придвижването до избирателните секции, както и хората в чужбина, които са затруднени с откриването на избирателни секции. Знаете, че хората, живеещи в чужбина, допринасят страшно много за икономиката на България, внасяйки, изпращайки парични суми на своите роднини, така че те не бива да бъдат игнорирани и не бива да има никакви пречки пред тях, за да гласуват. Със сигурност електронното гласуване ще повиши избирателната активност точно поради намаляването на тези пречки. Всеки ще може да гласува в удобно за него време и от място, където и да е по света. Електронното гласуване ще бъде по-ефективно. Там няма как да има недействителни бюлетини по простата причина, че софтуера ще води човека по начин да гласува. Няма да има възможност той да гласува по неправилен начин. Коректно отчитане на гласовете и преференциите. Това няма да зависи от липсата на подготовка на членовете на избирателните комисии. Отново при правилно залагане на алгоритъм в софтуера ще бъдат елиминирани всички рискове при отчитането на гласовете. Електронният вод има много голямо предимство да може да бъде контролиран от обществото. Ако софтуерът е с отворен код, всеки български гражданин ще може да провери сигурността на системата. Невъзможен натиск. Технологията позволява преди деня на изборите гражданите да могат да гласуват електронно и да променят вота си, ако гласуването е било извършено под натиск. Анонимен вод. Тук правим аналогия с принципа на кандидат-студентските изпити. Името е в единия плик, а работата е в другия плик и оценителя не знае вие кой сте. Предварителни тестове на системата могат да бъдат направени преди да бъде въведена масово. Това е много сериозно предимство също така, което може да обори хората, които са против електронния вод. Електронното гласуване не отменя стандартния начин, на който всички до сега сме свикнали да гласуваме. Така че който предпочита традиционния класически начин да гласува, може да го осъществи по него. И
На последно място, но всъщност не, в дългосрочен план електронното гласуване ще бъде много по-евтино за държавата, респективно за всички данъкоплатци, защото спестява страшно много разходи, т.е. има една инвестиция по създаване на софтуера и така нататък, след което се пести от транспортни разходи, човешки ресурс и всички други подобни. Нека да видим нашия... Нека да включим Мануела Малеева, която е на линията на Skype. Да започнем от хората, които са на линията. Да, нека да видим. Това са други членове от инициативния ни комитет, които са в различни краища на света и подкрепяха чрез набиране на доброволци, чрез събиране на подписи, дори и там. Деси? Деси? Чуваме ли се? Деси, чуваме ли се? Не, компютъра. Докато чакаме да ги представим, Деси е от Лондон, е изключително активен участник в инициативния комитет. Димитър Иванов живее в Швейцария и е изключително ангажиран с провеждането на изборите и с богат опит от години насам в провеждане на избори. Красимир Гаджоков е специалист по информационна сигурност, беше, нали така? Да. Който живее в Канада. Мануела Малеева няма нужда от представяне. Тя в момента е на летището в Цюрих, ако не се лъжа, и по-късно след обяд ще бъде в България. Ако някой желая интервю в следващите 3 дни, тя би могла да участва в медиите, ако имат желание да я интервюират. Докато изчакваме да се оправят техническите проблеми, бих искал само да доведа вниманието ви до това, че сме петата държава с една от най-добрата интернет инфраструктура. Това е един изключителен позитив, който смятам, че цялата ни нация може да използва по множество начини и един изключително позитивен ход би бил в посока на електронното гласуване. Имаме съществуваща интернет инфраструктура, имаме политическа воля да се случи подобно нещо и имаме едно друго предимство, което много малко хора осъзнават. И това е лошият опит на някои от държавите около нас. Ние сме една по-специфична нация, която бързо се учи от грешки и създава продукти, които са далеч по-сигурни и стабилни. Разчитам на всички български компании, които създават в интернет пространството, да ни подкрепят и да създават заедно с нас. Защото сме едно. От компютъра да не те ни чуват. Те не чуват, Да но пробваме не от чуват. компютъра. Ако искате един по един да ги Ето използваме. така. Може ли да пробвате да кажете нещо, да видим дали ви чуваме? Да си говорим. Деси Не. говорим, но не се чува. Може да стартираш скайпа. И най-вероятно така. Не, то се чува. Само. Може да ги... Докато ги свържем, само един много положителен момент. Правителството прие вчера или онзи ден проект за закон за електронната идентификация. Това на пръв поглед не предизвика много шум в медиите и сред обществеността, но за по-запознате това е най-добрата технология, която е използвана в Европа. Т.е. скоро ние ще има лични документи, които ще бъдат с чип. Това ще улесни адски много и нашата кауза интернет гласуването, дистанционното гласуване. Тоест, първа много важна стъпка вече е направена в тази посока. Това е господин Мирчев, един от представителите на инициативния комитет, който е IT специалист, каквито има 20%. Чуваме се с Мануела. Да, Здравей, Мануела. Чуваме ли се? Представихме инициативния комитет и
Ти чуваш ли ни? На летището. Не се чуваме. Мануел? Нека да каже... При Мануела е шумно, вероятно. Здравейте, чуваме Чувате ли? ли? Чувам се, да. Мануела явно. Кой? Те си. Мануела не чува. Всички се чуваме, да. Това Искрен ли е? Да, Това е здравейте. Искрен. Искрен говори, а Мишо беше седнал пред Нека компютъра. Мануела да каже... Мануела, ако искаш, може да се включиш, да кажеш две думи, понеже знаем, че пътуваш. Защо е важно да гласуваме дистанционно по електронен път? Аз обаче не чух хубаво нищо. Защо според теб е важно да имаме възможност да дистанционно по електронен път? Ето защото, например, сега при летището бих могла да гласувам. Както чакам за самолета. Защото сме много българи извън България и това много ще ни улесни. Мисля, че ще намалее значително и измамите с купуването на гласовете, събирането на гласовете с блокове и в селата. Защото ще е една първа стъпка също и към едно електронно правителство, където ще можем вече да си вършим работа електронно по интернет, да не трябва хората да взимат по 3 дена отпуска, за да си свършат всичката бумащина. Това е главно. И ще ни събере заедно. Ще се обединим истински, за да се борим с статукво, с корупция, ще бъдем заедно с един граждански натиск, за да имаме една по-добра държава. А смяташ ли, че можем да бъдем добрия пример за света? Надявам се много. Наистина ми се иска да покажем, че поне в Европа ще успеем. Много ти благодаря. И аз благодаря. Лек полет. Да, мерси. Ще се ви видим До по-късно. след обеда или утре. До по-късно. Айде, чао, приятно. Конференция. Другите Благодаря. българи си. Нека да поканим и другите българи, които са зад граница, да се включат. Предлагам да започнем с Деси. Дамата. Здравейте от мен и от Лондон. За мен електронното гласуване е изключително важно, тъй като както се занимавам с избори в чужбина и съм била член на Конституционната комисия 5 пъти. Единия път бях в секция рекордион, където гласуваха над 2100 човека за един ден. Това беше 2013 на изборите за парламент. И тогава хората чакаха между 2 и 5 часа да гласуват. Много от тях се изказаха. И въпреки, че имат правото да гласуват, нямаха да ги гласуват. Дори когато има много хора с текст, това все още става от мен. И за мен електронното гласуване е метафора, която повече е изградения мост, който се свързва. Това е потребното да ни как да общностите в чужбина и общностите начин, освен електронно и интернет, могат да се правят с това. А правото това е първата стъпка, която ни прави граждански. Бъдем граждански, да се разлика граждански, да се става. Електронното е една стъпка. Благодаря. Благодарим ти. Краси. Представям ви Красимир Гаджоков. Здравей, Краси. Здравейте всички от
Канада тук е много рано. Ако можеше да гласуваме електронно, нямаше да има нужда хората да пътуват на много големи разстояния, в Северна Америка особено, където общности са много разпръснати, континентът е голям, разстоянията са големи. Има много хора, които искат да гласуват. Днес, например, в Канада може да се гласува само в консулствата или посолства, а има много българи в градове, където няма къде да гласуват. В Съединените щати също. Електронното гласуване е нещо, с което България може да бъде номер 2. Няма много други неща, с които може да успеем наистина да държавата да постигне нещо и да влезем в световните води. С това нещо имаме номер 2, което ще бъде много голямо постижение. Но най-важното нещо, това ще помогна много хора и да помагат за доброто на България, да се включат в обществения живот в България и да можем да направим нещо заедно. Да постигнем да имаме една много по-добра страна заедно. И което искам да подчертая, че електронното гласуване ще допринесе също страхотно да се намали контролирания вод, защото хората, които ще гласуват електронно, не могат да бъдат купени. Това са хората, които са технологично много високо грамотни или българите в чужбина, тях никой не може да ги купи. Така че всички хора, които искат по-качествена вода в България, които искат много по-малко влияние на купения или на принудения глас, ето защо трябва да има това да се. Благодаря ти много, Краси. Бих искал само да добавя във връзка с точно това, което казваш за опасенията, дали електронното гласуване би разрешило проблем, като купуване на гласове и порочни практики, че в една държава, в която имаме функциониращи ДАНС и прокуратура, подобен въпрос е невалиден. Тоест, ако имаме съществуващи и работещи ДАНС и прокуратура, също както и в електронния, така и в другия формат на гласуване, не би трябвало да има злоупотреби. И бих искал сега да поканя и Димитър Иванов. Здравей! Здравейте! Положението е такова, че българите, които живеем в Швейцария, живеят в една страна, която е въвела електронното гласуване, дистанционното гласуване по електронен път и го е направила точно за своите съграждани, които живеят извън Швейцария. Тези хора, които се притесняват за сигурността на електронното гласуване, могат да се доверят на швейцарските опити. В Швейцария има 3 системи, 3 независими системи, в зависимост от кантона по местоживеене, които се използват за това швейцарските в чужбина да гласуват. Както знаем, на първо място в Швейцария като приоритет държава независимостта и постоянството. И след като швейцарците са избрали този подход, можем да се доверим. Както казах и Краси, и Мануел преди мене, електронното гласуване ще ни обедини да даде възможност за участие активно в политическия, икономическия живот, също на българите в чужбина, на тази огромна разпръсната диаспора, която ние представляваме. Достатъчно да се види картата на секциите, местата, които се подават заявления, да се види, че това са стотици, хиляди населени места по света. Ако искаме да отваряме изборни секции, моите лични оценки, които днески са съгласни, отиват на 2000 секции, за да може пропорционално да се отворят на тези 1 милион и половина българи по света. Толкова секции, средно колкото се отварят и на сънародниците в страната, това би било едно огромно логистично упражнение, което ще бъде неефективно, както да си отломно сподели. И затова единствената смислена, ефтина, ефективна алтернатива, това е дистанционното гласуване по електронен път. Много ти благодарим. Благодарим на всички, които се включиха от чужбина. Благодарим ви на всички. И ние благодарим. Бих искал само да добавя следното. В България има изключително голям недостиг на хора, на работна ръка. Тази работна ръка в момента завършва някъде извън България. Това са българите, които ще дойдат със собствения си опит, с техните надежди, мечти и идеи за развитието на България,
за да я развият. Това са студентите, които баба и дядо изпращаха и техните родители преди няколко години. Това са и малкото хора, които знаят какви ще бъдат проблемите след 5 години за бизнеса. Те са достатъчно технологично развити, за да използват електронно гласуване. Те имат правото да създават една държава, каквато искат да намерят, когато си дойдат. Това е мечтата и на моята баба, и на моя дядо. Те мечтаеха да могат да гласуват, за да мога аз да си дойда в друга България, такава каквато я искаме всички. Аз си дойдох в България, баба и дядо нямат възможност да отидат да гласуват. За тях тази възможност на този референдум на 25 октомври може да стане реалност. Ние от Инициативния комитет Гласувай без граници заставаме с да за референдума. Всеки, който чувства, че може да допринесе за развитието на България, може да заповяда и като доброволец, и като поддръжник на нашата кампания. И като гласоподавател. Разбира се. Да. Това ще промени бъдещите колеги. Нека да видим клипа и след това, ако има въпроси, може да ги зададе. Всеки ден се свързваме в интернет и искаме България с бъдеще. Гласувай с да на референдума. Всеки ден се свързваме в интернет с нашите деца, внуци, роднини и приятели. Много от тях не са в България, учат, работят, търсят щастието си. Те не са спрели да мислят за родината. Интернет е мрежата, с която българите по света могат да гласуват електронно в избори и референдуми, без да пътуват стотици километри, по-лесно, по-сигурно. Да им дадем реална възможност да дават гласа си за бъдещето на България, да помагат, да се върнат. Всички искаме България с бъдеще. Гласувай с да на референдума на 25 октомври. Защото сме едно. Инициативен комитет Гласувай без граници. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Благодарим ви. Отворени сме за вашите въпроси. Май всичко е ясно. Ще гласуваме с да, аз така го разбирам. Бих искал да кажа за самия клип, че е направен изцяло от доброволци, включително измисленето, минималните разходи, които са по лицензиране на видеосъдържанието. Изцяло доброволци са и двамата участници, чието гласове чухме. Аз и Васил. Искаме да им благодарим специално на всички хора, които ни помогнаха с идеи и труд, най-вече с времето си. Да кажем, че основната ни цел е да изкараме хората да гласуват на референдума. Това е нашата съвсем тясна цел, да им обясним предимствата на електронното гласуване, защото от многото ни срещи в цялата страна, това, което ние разбрахме, че има много недоразбиране какво точно представлява това дистанционно гласуване през интернет. Много страхове има насъдени сред хората и една от основните ни цели е да направим много мощна разяснителна кампания, за която пък ние от своя страна ще имаме нужда от много доброволци, които да ни помагат в нея. Както видяхте, до момента сме изразходили 1400 доброволски човекочаса. За всяка следваща стъпка ще ни трябват още повече. С малко дарение от вас или дали финансово или вашето време, ще успеем да постигнем много по-голям ефект. Благодарим на всички. Приятен ден!